Здравейте на всички, казвам се Ивелин Михайлов и се намирам в исторически парк. Това, което виждате, е една от картините, които ще участват в тази годишния ни конкурс-изложба, която е на тема Пазители на православието. Самата картина, няма да ви казвам нищо за нея, ще ви оставя да дойдете и да прочетете каква е история от нашата история пресъздава или каква случка от нашата история, точно тази картина, както и много други, ще ви даде възможност наистина да научите много неща за нашия велик народ и за нещата, които сме направили за нашата православна вяра. Понеже виждам, последно време много се говори за български национален интерес, говори се за това как той не се защитава. Основата, за да има българи, е трябва да има причина да съществува българската нация, трябва да има български дух, българска култура, да знаем кои сме, откъде идваме, какво сме направили, за да разберем къде можем да отидем. В момента времената наистина са много трудни и все повече се задават въпроса какво ще стане от тук нататък. Истината е, че пътя от тук нататък е неизвестен. Единствено може да го извървим заедно и то може да го извървим, защото трябва да знаем кои сме, откъде сме тръгнали, какво сме направили и какво можем да направим. Очакваме ви от утре първи